Парите, предвидени за финансиране на магистралата Русе-Велико Търново, са недостатъчни за изграждане на цялата магистрала и за това ще бъде необходим допълнителен финансов ресурс от държавния бюджет или друг източник. Това каза служебният министър на регионалното развитие и благоустройството Виолета Коритарова. Предвидено е строителството да стане на три етапа, като първият вече започна. Докъде са стигнали строителните работи и какви са очакванията на хората от региона? Наталия Йорданова ще ни разкаже повече. Наталия, здравей! Лора, здравей! Не случайно съм избрала това място, за да могат вие и нашите да видите натоварения трафик, на който са подложени абсолютно всички пътуващи посока, не само Русе, но и знаете северната ни граница, най-натоварената Дунав мост. За това обаче докъде е стигнал строежа на магистралата? Ще припомня, че в началото на декември беше направена символично първата копка, а през април реално започна строителството с вторият от трите етапа. Това е така наречения обход на Бяла, който е с дължина малко над 34 км. Доколкото ние знаем, за тази година са осигурени средствата за финансиране, но там насетне държавата ще кандидатства по проекта за по програма Транспортна свързаност, за да финансира може би останалата част. Но нека към областния управител, господин Драганов, здравейте. Здравейте първо. Добър ден, да. Към вас с този въпрос. Колко се наложи да бъдат отделени терените и какво обезщетение беше дадено на собствениците, за да се осигури старта на магистралата, поне на този първи етап, обход на Бяла? Да. В последните два месеца, април, май и юни, сме дали около 2 милиона и 200 хиляди обезщетения на собственици на земи, които минава по трасето на магистралата. От тях сме регистрирали 461 заявления, от които 1 милиони 800 хиляди са само за община Цено, Новоград, Долна Студена, а другите за община Бяла около 200 хиляди, община Борово също около 200 хиляди лева са изплатени на собственици на земи, които минава трасето. Така, това е само една част от финансирането, което е необходимо за да тръгнат строителните дейности. Тъй като с вас ние не можем да коментираме темата, на която може да отговаря единствено регионалния министър, нека да обясним за не знам кой пореден път, вероятно, от каква важност е това да има магистрала, която да свързва всички останали пътища от Велико Търново до северната ни граница. Ами, изключително важно е пускането на тоя магистрала, защото виждате натоварения път, тежкотоварния трафик, лекотоварния трафик, включително изграждането на третия Дунав мост, който ще облегчи изключително много тоя натоварен трафик и ще направи този първокласен път да се преминава само за леките автомобили. Това означава, че държавата по една или друга причина е направила постъпки само за 7 км и половина в момента от този участък са осигурени тези средства. Надяваме се през настоящата година, в края на октомври, началото на ноември, да бъдат направени обезщетенията за следващия участък на общините Две могили и Иваново, които преминават трасето. До тук с вас си говорим само за терени на Русенска област и понеже казахте и трети Дунав мост, всъщност говорим за едни проекти в много далечно бъдеще, но тяхната реализация зависи от това да има магистрала. Естествено, магистралата в нашия участък ще бъде изградена в рамките на тези 3-4 години, особено участъка между Бяла и Русе, който е планиран до края на 2029 година. Средствата ще бъдат осигурени от транспортната свързаност, където ще се кандидатства нашата държава, но от Бяла до Търново все още не е направено проектирането. Надяваме се и този участък да бъде свързан, да може същата посока да се свържи с магистрала Хемус, но мога да ви кажа, че 7 милиона и половина евро са отделени за поручване на третия Дунав мост, които средства са предоставени на румънската държава. И сега се прави ново проектиране, защото искат този трети Дунав мост да има железопътна връзка. Както има и досегашния, да. Благодаря на областния управител на Русе. Да завършим с това. Над 130 км трябва да бъде магистралата от Велико Търново до Русе, като са осигурени средствата, както вече казах, само за един от етапите за строителството. А утре пък ще ви разкажем, започва ремонтът, основният ремонт на Дунав мост. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Уважаеми зрители, с това слагаме край на предаването за днес. Сезонът на отпуските, затова утре отново с вас ще бъде Йордан Бързаков. Хубав и спокоен ден, денят ви!